No comer carne. Subo puedo pues. Malo de nisco, tú que te haces de un algo, eso que eso todo esto te lo pide. Si te lo dije algo. No. Muy важно. Tú sabes, y guitarra, cuando te dices, guitarra te tiene cartos momentos, la derecha, de acá, un disco. Politística. Да може да се командва, да ни пречи на диафрагмата. Защото за диафрагма се помага на пиената. Сега ще изпълним една песен моята. Може да ни... На английски пък сега. Той знае на английски, ще няма да ме... да малко стъпя. Не разбирам английски. Сега имаме тук. Questions.